И така, какво става, зрители на Мешо Фитнес? Това е Мешо Фитнес. И днес ще чуете историята на някой, който се опитва да мине лимитите си. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете за повече No Bullshit фитнес контент. Почнах да тренирам 2020. И с приятели доста тренирахме. Дали тогава нямах толкова много мускули и така нататък. 2023 започнах много повече всъщност да тренирам. Всеки ден, като на 2023. Обаче, не можех да правя някакви упражнения. Имах мускули, обаче някакси нямах преса. Затова се мотивирах с моят планк чалендж. Получавам с 10 секунди. Всеки ден започнах с 2 минути. От 2 минути започнах да увеличавам така до 3,50. За сега бях на 3,50 и сега ще се опитам да стигна 4 минути. Готов ли си? Пуснато е. 4 минути започват сега. Много. Давай, ще успееш. Давай да оставя на минута. Айде, още малко. Аз няма да падна. Аз се държа на ръце. Можеш го, можеш го. Може да помня. Едно си го усещам. Ще на минута. Ще успееш, бе. Още една минута. Давай, бе! Още малко ти остава! Още малко! 40 секунди! По-малко от 30 секунди! По-малко от 30 секунди! Десет секунди! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Успял е! Браво е! Ти успя! Това беше. Мале, но ти свети ръката, бе, Как се чувстваш, бе? Как се чувстваш? Много добре, ще си пих рекорда. Поздравления, ти печелиш 10 000 лева. Не, just kidding, нямаме такъв бюджет от Мешо Фитнес. Чувствам се много добре, всъщност ще си бих рекорда. Това беше много сложно, защото буквално едва се усещах проблема. Планирането е много важно. Ще да се покажа даже от този чалендж, обаче се мотивирах въпреки всичко и все пак го направих и издържах. Надявам се да се вдъхновили от мен, защото в началото буквално едва правих планк. Първият планк беше не може да издържа 10 секунди. Сега правя 4 минути, така че надявам се да съм вдъхновил